вече разбирам Катя Малинина, като казва във видеото с Артур: търсиш източник, всъщност източникът си ти. И когато човек разшири до степен съзнанието си, в която степен да повярва, че той е всичко, което го заобикаля и едно с всичко, отпадат много окови. Точно както Светлана Демина казва, излизаш от една клетка. От клетката на предразсъдъците, които водят до разделение, от клетката на злоба, на завист, на страхове, изобщо всякакви негативи, които могат да ни доведат само единствено до други негативи. И виж го така. Ти си едно с всичко. Закон втори. Ти правиш цялата си вселена. Тоест, животът ти, който те заобикаля, това си ти, защото ти си едно с всичко. Как и кога си го проектирал, съзнателно или не, това вече е друг въпрос. Страдания за миналото, страхове, притеснения за бъдещето. Изпускаш момента тук и сега. Толкова елементарно. И знам, че не е просто да се стигне до този извод. Виждаш, изучаваш вселенските закони, живото пространство и тогава започваш да ставаш отговорен и за себе си и за другите. Тогава много неща стават едновременно важни и неважни. Мигът става по-разширен и в него можеш да направиш много неща, защото ти си тук. Концентрацията е тук и в това, което говориш, което правиш, което си в този момент. Тоест, ти в себе си и концентриран в човека, предмета, дейността в момента. Връзката себе си с себе си става в този момент. Всичко оживява. Човек усеща как човекът отсреща усеща твоята енергия, усеща, че ти го разбираш, че ти виждаш отвъд програмите. Защото майсторството става в момента, когато виждаш и програмата, но виждаш и отвъд нея. И ако успее човекът сам, чрез твоето присъствие, когато си в присъствие в източника в себе си, в тялото си, да отключи в себе си душата си, да изчисти в този момент някаква програма в себе си, че вече си направил един голям дар. И в случая нещата стават предай нататък. Предай нататък, фокус в себе си, в позитивното, в реалистичното и в позитивното едновременно. И за това за тази концентрация има невероятно много методи. То вече много неща са изказани. Ти, ако си следила аз какво съм публикувала, вече ще си разбрал. Хората, които съм публикувала, свързваш се вече с души, които са в тази насоченост. Ставате едно красиво общо поле. Общо поле, едно разширено съзнание, в което всеки един от нас една клетка. И тази клетка разширява своето собствено съзнание като аватар, като превъплъщение в това тяло, в този живот. Разширяваш се навътре, разширяваш се и навън. Тоест, колкото чистиш от тук или контролираш това тук, решаваш кое да запазиш, за да можеш да го използваш. И колкото навлизаш в това тук, в сърцето, в себе си, тук, в източника си, навътре в тялото, толкова повече възможности имаш. Тоест ти разбираш, че всичко е едно, разширяваш си възможностите, защото вече са ти изпаднали предразсъдъците, кой какъв е като облик.
А всъщност ти виждаш източника. Виждаш него. И тогава става този обмен на енергия под различна форма. Дали е бизнес, дали са лични отношения. Това е този енергообмен. И просто виждаш светът оживял. Той е оживял, той е жив, като приказка. Като приказките, които сме си създавали като деца. Като приказките, които сме слушали. Които сме чели, които са ни разказвали. Това е. Но то е реалност. То не е приказка. Реалност е. И аз не съм мислила, че ще говоря, че ще се виждам с хора, които съм виждала, които са били авторитети за мен, които са били една стъпка над мен или няколко стълбици над мен. А сега знаете ли как си общуваме? Просто душа с душа. И на мен ми е приятно, разбира се. Аз си позволих това. Аз си позволих да бъда сред тях и зад всички програми, идеи, всички концепции аз станах каквато съм си и те го видяха, го усетиха, разбрахме се. Не е било нужно. Никога, знаеш ли, не е било нужно много обяснения. Само да си себе си. Това стига. И това е. Да гориш със собствения си огън в момента.